Пусни, дишиш. Ще говориш? Да, бе. Е, там. Пускай. Mjay. Любит. Студио Изток. Сайфър. А. От тук започна всичко. Слушай. Ето че дойде пак моето време. Да се покаже и пак да се докажа, че мога да направя всичко от нищо. Както го правих нищо от всичко. Mjay. Is back in the house. Готови ли се за новия хип-хоп хаос? Ако не тогава, дим да ви няма. Защото ме се да дали ще паните в яма. А, 12 години още съм тук. Ти момче, ти не си за тук. А, защото ми е песна от позори. Оставате си както винаги аматьори. Real Beat for Life, тука се пише история. И в крайна сметка не говорим за тония. Както Исус е казал, обличай ближния. Цитиран от Шамаря, лежи на обичания. Живота е момент, който си отива. Ти си този, който се още търси си мотива. Много хора се опитат се още да ми сумят, но никога душата ми няма да пречупят. Часовника се така се и тик-така. Момче не става и ти като ми така. Задравен от времето на дивана с кутак. И после ти ще се чудеш къде ми е колата. Улицата ми е като втори дом мой. Плащам всяка сметка, затова съм герой. Времената се менят и рапа се променя. Защото се променя манталитета на човека. Не както преди да се прави рап от сърце. Сега всичко го правят, ама с мръсни ръце. Казвате, че правите музика от любов, окей, но защо тогава не викате факов? За мен не си нито рапър, нито MC, такива като теб ги наричам. Просто пусе, знам, че повечето не ме познавате. Но един ден ще съм последния, който ще помните. Аз не съм слава, не съм и пари. Аз съм просто едно квартално момче с големи цели и мечти. Аз не съм слава, не съм и пари. Аз съм просто едно момче с цели и мечти.